Филмът е направен по истински случай. Рики Шрьодер във филма "Терор на магистрала 91". Участват още Джордж Дзунза, Мат Кларк, Лара Флин Бойл, Ричард Брукс и други. Със специалното участие на брат Дориф. Музика Арти Кейн. Оператор Брайан Уест. Продуценти Дан Лат и Къртни Пледжър. Клей Нелсън. Да, вие ли сте репортерът? Кейт Еванс. Не вярвах, че ще дойдете. Да, за малко. Нелсън! Дошъл си на чужда територия. Май да. Да свършим работа в моя мотел. Режисьор Джери Джеймсън. Сигурен ли си, че никой не те е проследил? Да, никой. Има някои хора, с които трябва да говориш. Да, вече го направих, но ми трябва и някой вътрешен. Опасно е да разговарям с теб, Еванс. Знаеш ли? Налага се. Не ме предизвиквай. Ти ще си свършиш работата и ще си заминеш, но аз оставам тук. Тук е моето родно място, запомни това. Добре, добре. Но трябва да ми вярваш. Обещавам, че няма да използвам името ти. Никой няма да разбере. Добре? Хайде да почваме. Не, без записи. Няма начин. Какво искаш да знаеш? Искам да знам как се оплете във всичко това. Струва ми се, че беше отдавна. Учех в училището Кейв Бил. Аз и още двама от класа правехме училищния вестник. Предварително се извинявам, ако с нещо засегна вашата чувствителност. Няма нищо, шерифе. Тук като че ли има купона? Шерифе, не мога да ям повече тия говна. Юджин.
Ти си затворник, синко. Знам, че е друго мама да ти изготви, но ти си в затвора. Много съм разочарован, че не уважаваш тукашните порядки. Знаеш ли, че стига да поискам, ще останеш още 6 месеца тук. Ще повторя. Яз си манджата и после изчисти. Чули ме? Да, сър. Добре. Наджин, ти ще се махнеш от тук. Ще се върнеш при жена си и децата си и ще ме разбереш. Благодаря ти, шерифе. Какво още искат да знаят твоите читатели? Кое е най-важното нещо в работата? Лесен въпрос. Най-важното е да познавам хората си. Без значение дали са бели или черни. Всички са мои хора. Градските момчета просто не стават за това. Няма да издържат и 6 месеца. Много важно е да можеш да прецениш възможностите им. Тая работа не е по-различна от това да ръководиш някакъв бизнес или да си баща на голямо семейство. Нали така, Чарли Стоун? Както кажеш, шерифе. Сара, кажи на баща ти, че ще мина в събота да го видя. Добре, шерифе. Здравейте, мистер Уорън. Здрасти, Клей. Научи ли нещо? Да, сър, доста. Пуснаха ме вътре. Момчето си го бива, Джими. Какво ще прави след като завършиш? Все още не знам, сър. Работиш ли? Да. Опаковам продукти в магазина на съпругата на мистер Уорън. И представа си нямах за нещата, които щях да правя след това. Всичко е готово вече, така ли? Довиждане, мисис Лейзи. Довиждане, Клей. Забравихте си продуктите. Радвам се да ви видя. Добро утро, Уорън. Как е бизнеса? Както винаги. Струва $1.10 плюс опаковката. Стига. Мислех, че като си шеф на магазина, за мен всичко ще е безплатно. Не мислиш ли така, Клей? Имам лоши новини за теб. Хелън, ще трябва да уволним този младеж. Какво? Има свободно място в участъка. Записахте в списъка. О, мистер Уорън. Аз? Заместник шериф? Не бързай толкова. Първо ще трябва да говорим с шерифа. После може и полицейска академия да завършиш, което е доста по-трудно. Как да ви се отблагодаря, мистер Уорън? Забрави за това. Какво ще стане с колежа? Не знам, мамо. Нали трябва да печеля пари? Тогава си намери друга работа. Каква, например? Наоколо няма друга свестна работа. Но ако все пак отидеш в колежа... Ако отида в колежа, повече няма да се върна. Харесва ми тук, мамо. Това е родното ми място. Всеки трябва да си знае мястото. Това е моят шанс да бъда някой, да направя нещо за родния ми град. Знаеш за какво говоря? Да, но все пак е доста опасно, Клейтън. Мамо, прекалено много се тревожиш. Сигурен ли си, че ако те нема след 3 месеца няма да се откажеш и да избягаш от града, а? Няма, сър. Няма по-хубаво място от тук. И аз вярвам в това. Знам, че ви звучи глупаво, но не и на мен. Трябва да запомниш, че когато сложиш тази значка, ти представляваш не само града, а и мен самия. Затова и се надявам, че ще стана най-добрия сред вас. Сериозно ли говориш? Да, сър, така е. Добре, дошъл на борда тогава. Започваш в понеделник 7 часа. И не ме излагай, момче. Няма, сър, кълна се. Трябва и да напомниш на избирателите, кой се грижи за тях. Нали така, Джимбо? Точно така.
Хайде да те закарам вкъщи. За какво говореше мистер Уорън? Да не би да ме наема, за да му събирам гласове за изборите? Не, разбира се не. Нека ти обясня нещо. Той знае, че ти си добро момче и че става за тази работа. Но няма да сгрешиш, ако намекнеш на хората за кого да гласуват. Виж, тия неща не ме интересуват. Искам да му докажа, че аз съм най-точният човек за тази работа. Знаеш ли, баща ти наистина щеше да се гордее с теб. В началото работех като диспетчер. Не беше зле. Особено веднъж, когато шерифа ми повери един от случаите. Благодаря. Не се връзай на всичко. Шерифа каза, че ще направи всичко възможно да го заловим и да го предадем на властите. Радвам се да го чуя. Хубава гледка. Хубава гледка, нали? Да. Ей, дами, елате да ви запозная с един приятел. Клей, запознай се с жена ми, Рита и дъщеря ми Лора. Добро утро. Здравей. Здравей. Клей ще залови първия си престъпник. Ще направя всичко възможно. Браво, вече се чувствам по-спокойна. Хайде, Лора, да тръгваме, че ще закъснеем. Довиждане. Доста си млад за заместник шериф. Още не съм станал. Първо трябва да завърша академията. Лора, идва, мамо. Беше ми приятно. И на мен. Надявам се, че ще се видим преди да заминеш. Разбира се. Чао. Хубаво, гадже. Виж ти кой е тук? Здравейте, мистер Уорън. Имахте ли късмет? Уловихме малко. Сигурно тук не кълве. Ще отида по-нагоре. Здравей, Лора, как си? Добър човек е. Да, мистер Уорън е страхотен. Той ми е като баща. Ей, нещо се е хванало. Наистина ли? Мисля да. Хайде, извади я. Погледни. Трябва да е най-малко 100 грама. Това добре ли е? Да, освен ако не ти е единствената за обяд. Ако искаш да я пуснем обратно. Не, запази я. Вземи я със себе си в академията. Нека ти напомня за мен като талисман. Добре. Значи няма да мислиш за мен. Не съм единствената риба в морето. За мен си единствената. След 6 седмици в академията завърших пръв по успех в класа. Бяхме останали само 4. Когато се върнах, бързо разбрах някои от нещата, за които бях учил там. Чарли, твоя затворник е пребит до смърт. Станал си ченге. Виж, искам да знам какво става тук, ясно ли? Вече ти казах. Майче, той я краде коли. Като го гепихме, той започна да се дърпа. Така че просто го довършихме. Това си беше арест. Изглежда няма вътрешни наранявания. Утре ще дойда пак да го видя. Какво му се е случило? Камион ли е минал през него? Не, съпротива при арест.
Не карахте ли малко бързо, сър? Не мисля така. Разбрах, че си почнал работа. Поздравления. Дайте си книжката. Защо? Не знаеш ли кой съм? И въпреки това трябва да я видя. Що ми искаш? Освен това, подминахте и стопа по-долу. Да, съжалявам. И какво искаш да кажеш с това? Нищо определено. Просто закона си е закон. Дори и за сина на шерифа. Наистина ли, господин полицай? Ей, не си губи времето. Добре, продължавай, но да знаеш, че моят старец доста ще се ядоса и може да изхвърчиш от работа. Разбрали? Това е за теб. Благодаря. А, това за теб. Ще го изпратя по почтата, Ренди. Ще ти струва още $1.50 за пощенски разходи. Приятен ден. Успех, синко. Имаш още доста да учиш. И той така каза. Не се занимавай с това, Ренди. Трябва да знаеш, че той се движи с опасна банда. Хайде, де, синът на шериф. Внимавай! Добре ли си? Целият съм в пилешка салата. Да го хванем сега. Голям кеф е, а, Чарли? Няма къде да избягаш. Хайде, излизи от колата. Вън! Хвана го. Дай белезниците. Побързай. Дръж го, Чарли. О, Боже. Весела Коледа. Виж какво намерихме тук, Чарли. Какво ти става днес? Това ми е първия удар. Сега го оправят. После ще ти го дам да го разпиташ. И ти ме рисиш на една гадост. Не знам аз, ама ти. Поздравление за първия удар. Да, сър. Нашият човек беше свил 6 видеокастофона. Добра работа. Мерси, шерифе. Онова копеле си издрайва върху ризата ми. И това се случва.
Как му името? Теренс Албърт Снайдър, шерифе. Снайдър? Да, шерифе. Добре се справихте, момчета. Ще го разпитаме след малко. Не се тревожете за това. Вършете си работата. Аз ще се погрижа за него. Хайде, вървете. Добре, шерифе. Ако искаш да се видим в четвъртък, освен ако няма среща. Кога ще ме вземеш? Клей? Клей, кога ще ме вземеш? Към 7:30, извинявай, нещо става долу. Ще се видим в четвъртък. Къде отиде тоя? Спри на място. По-кротко, Рамбо, това може да гръмне. Казах, спри. Ще стрелям. Свали пистолета. Всичко е наред. Какво става? Нима вече го оправдахте? Нямахме доказателства. Шоуто свърши. На работа. Доказателства? Та той имаше 6 видеокасетофона. Но той си имаше и фактури за тях. Фактури ли? Той е приятел на семейството ми. Но това е незаконно. Моя работа е да се грижа за закона. Ти ли си го убил сина ми оня ден? Да, сър, аз. Браво, заместник шерифа. До утре. Здрасти, Клей. Добър вечер, мистер Фостер. Кой е той? Уейн Фостер, борец за справедливост. Ти май познаваш всички. Да, и това е най-хубавото на моята работа. Майка ми познава твоя шеф. Познава го лично ли? Да, преди известно време той доста й помогна. Да, той обича на всички да прави услуги. Слушай, Лора, искам да те питам нещо. Какво? Какво има между теб и Ренди? Просто сме приятели, нищо. Сигурна ли си? Да, сигурна съм. Наистина ли си сигурна? Да. Добре. Не. Така не става. Хванахме те на место престъплението. Знам, че не си толкова умен, че да обереш магазин сам. Кажи ми всичко. Ще бъде добре за теб. Нищо не мога да ти кажа, шерифе. Не искаш да ми кажеш. Трябва да му помогнем да си спомни. Хайде, стегни се. Кажи кой беше с теб. Не те чувам, говори по-високо. Ако ви кажа, ще ме убият. Приятно ми е да ви видя, приятел. Вдигнете го. Ей, Клей, вземи кърпа и донеси вода. Морис, погледни ме. Няма да излезеш от тук, докато не кажеш кой беше с теб. Добре? Така или иначе ще разбера. Вържете го здраво. Дай ми водата. Пуснете ме. Давай водата. Искаш да плуваш, синко? Готов. Кажи ми името. Боби Кортес.
Без лоши чувства, приятел. Ще се оправи. За малко да се удави. Той номер винаги успява. Чарли, Клей, моля те, провери номера на колата Линкълн, 83-та година, номер G4W133. Май, че съм го виждал някъде. Има страхотна памет. Къде си? При таверната на Уин. Искаш ли подкрепление? Ще се оправя. Здрасти, Пит. Ще ми дадеш ли една бира? Първо му виж паспорта. Няма 18 години. Не съвсем. Скоро навърших 25. Кой печели? Мога да погледам, нали? Добър удар. На кой от вас, приятели, е оня готин Линкълн отпред? За какъв се мислиш, бе? Само питам. Мога ли да видя документите ви? Арестуван си. Господа, първо искам да поздравя заместник шерифа Клей Нелсън за арестуването на Дойл Конуей, който беше издирван в 3 щата и ние го хванахме. Без съмнение, Клей ще бъде номер 1 на годината. Получих съобщение от управлението, че всички затвори са препълнени и остарели. Общината ще построи нов затвор. Наша грижа ще бъде да го напълним. Ще си направим малък купон на 91-а магистрала. Ще арестуваме и за най-малкото нарушение на правилника. Искам много арести. За какво точно ще арестуваме? За всичко. Превишена скорост, неправилно изпреварване, притежаване на наркотици, даже и за лош дъх. За каквото се хванете. Не можем просто така да арестуваме хората, шерифе. А какво ще правим с останалите случаи? Забравете за тях. Искам да напълните затвора. Въпроси? Не? Действайте. Излезте. Проверете колата. Документите. За какво ме спряхте, сержант? Превишена скорост. Трябва да карате с 55 мили в час. Не може да бъде. Сигурен съм, че не съм карал толкова бързо. Така беше, колата е на баща му. Стига. Друго нарушение. Фарът ви е счупен.
Здрасти, Клей. Добър вечер, мистер Тагърт. Как сте? Много добре. Аз ще се погрижа за това. Исках да говоря нещо. Прибирай се вътре. Трябва да свърша на работа. Ще се видим по-късно. Лека нощ, мистер Тагърт. Лора не е тук. Знаете ли кога ще се върне? Не зная. Довиждане. Моля ви, трябва да говоря нещо с нея. Тя не иска да те види. Какво? Чу какво казах. Лора не иска да те види. Мамо, нека да му каже нещо, моля те. Добре. Аз ти казах каквото мислех. Не искам да бъда груба, но ако ти не му кажеш това, Лора... Да, ще му кажа, мамо. Да ми кажеш какво? Не може да се виждаме повече. Какво? Нали, бяхме заедно? Да, харесвам те, но... Заради Ренди, нали? Не, ти не разбираш. Тогава ми обясни. Не мога да ти обясня. Той има пари, готина кола, затова си се влюбил в него, а? Достатъчно, Лора. Клей, по-добре си върви. Явно съм сбъркал с теб. Чакай да те питам нещо. Трябва да ти кажа, че си го заслужават. Точно човекът, когато търсех. Клей Нелсън. Това е Рекс Стивенс. Радвам се да видя. Аз също. Той работи за ФБР. Идва да ме тормози от време на време. Само когато се наложи. Добро момче е. Един ден ще ме замести. А къде ще отидеш ти, Джеси? Видях във вестника снимка на едно страхотно имение. Не беше зле. Стига си стоял така. Отивай да сгащиш някой друг гамен. Ако не караш по-бавно, ще трябва теб да губя. Тревожи ли те нещо? Абсолютно нищо. Какво е това? Чули? Какво става тук? Пусни го, Ренди. Заместник шерифът пристига. Ренди, какво става по дяволите? Какво става? Спряхме го вместо теб, караше с 120 мили в час. Намерихме куфърче в багажника му. Не ни даде ключи и затова го взривихме. Имаше само документи. Мислехме, че ще намерим в него наркотици или пари. Сигурно се шегувате. За какво ми казвате това? За да го арестуваш? Вас ще арестувам, не него. Клей, да обмислим положението. Не, Чарли, не. Чарли е прав. Ще направим още една грешка. Не ме интересува кой е баща ти. Не става дума за баща ми, а за мен. Виждаш ли това? Не ти ли е познато? А ако ме арестуваш, може би вече няма да си заместник шериф. Трябва да знаеш, че сме колеги. Ще дойдеш ли с мен на риба? Мистер Уорън, съжалявам, че ще разваля почивния ви ден, но трябва да ми помогнете. Какво се е случило? Всичко се обърка, мистер Уорън. Не разбирам, аз или те поудяваме. Вече нищо не разбирам. Чакай, ако искаш да ти помогна, трябва да се успокоиш. Какво се е случило? Нищо не разбирам. Пребиваме затворници до смърт. Арестуваме невинни хора. По магистралата, дори да не са виновни. Самите арести са незаконни. Това ли ти е факъла? Мислех, че момиче е причината. Мистер Уорън, изслушайте ме. Знаете ли, че арестуваните излизат от затвора само защото са приятели на шерифа? Кой управлява участъка? Ти ли, Клей? Не, мистер Уорън, не аз. Добре. Тогава чуй ме. Когато прилагат закона, не винаги има избор. Трябва да действаме твърдо и решително. Ако не ти харесва да си заместник шериф, може и да не става за тази работа.
Не, мистер Уорън, съвсем не, аз обичам работата си. Но как може Ренди да носи значка? Носят се слухове, че той и Снайдер търгуват с наркотици. Слухове, точно така. Нямаш доказателства. Не, но... Но какво? Къде е тогава справедливостта? Виж, и аз не винаги одобрявам всичко, което прави шерифа. И тая работа с 91-а магистрала. Не ми харесва повече, отколкото на тебе. На изборите хората ще си кажат дали одобряват действията му или не. Но ако всички са доволни от настоящото положение, защо тогава да възразяваме? Само неприятности ще си навлечем. И нищо няма да променим. Може би сте прав. Знам, че съм прав. Ела, по-надолу има една ей такава риба. Заплюл съм я. Ще ми помогнеш ли? Не, ще се върна на работа. Добре, но не се тревожи прекалено много, синко. Защо просто не напусна? Почти го направих, но не издържах. Обичам работата си. Ставах все по-добър. Харесваше ми да обикалям града в тая униформа. Хората те уважаваха. Да, но има още нещо. Еванс, аз правех нещо за града, в който съм израснал, откъдето е семейството ми. Замислих се и реших, че мистер Уорън в края на краищата е прав. След като всички са спокойни, защо аз да се тревожа? Но все пак нещо те тревожеше. Да, не ми даваше покой. Какво става тук? Нищо особено. Притежаване на незаконни медикаменти. Това вече е прекалено. Искам да говоря с шерифа. Ето ме и мен. Искам да подам оплакване срещу този офицер. Какво стана? Нека жената да каже. Казах ви, хапчета за ослабване са. Имам рецепта за тях. Шерифе, моля ви, пуснете ни да си ходим. Искам да се обадя на адвоката си. Добре, и му кажете, че не харесваме хора, които прекарват наркотици през града ни. Няма ли някой да ни слуша? Може да уредим нещо. Шерифе. Престанете. Вече си имаме неприятности. Това няма да ви се размине. Ще платите за това, кълна се. Всички вие. Знаете ли, много от кандидатите мразят кампаниите. Но аз ги харесвам. И знаете ли защо? Защо? Защото ви обичам. Няма да ви казвам колко съм велик, защото го знаете. Надявам се, че следващия вторник ще ми дадете възможност да се грижа за сигурността на града, който, по мое мнение, е най-страхотният град в целите Съединени щати. Благодаря ви много. Бог да ви благослови.
Не пречим ли на движението? Ще правим това, което ни харесва. Махни на майка си. Не е ли страхотно грачето, а? Да, сър, така е. Чак сега откривам неограничените възможности на хората. Аз съм разочарован от теб. Не обичам хората, които работят за мен, да са несигурни в това, което вършат. Ти все още ли си объркан, синко, а? Може би малко. Ясно, разбирам. Защо не наминеш след обяд към нас да си поговорим? Става ли? Добре. Между другото, защо си се отказал от дъщерята на Тагър? Надявам се, не си изтървал положението там. Обичаш ли да стреляш? Малко. Но защо малко, по дяволите? Защото ти си шерифът. Така е. Но по-важното е, че никой не съм наранил. Имам си мой начин да се справям с нещата, Клей. Може и да не е идеалният. Но за сега е най-добрия. За кой е най-добрия? За всички нас. Под дяволите. Твой ред е, Клей. Знам, че не смяташ за редно Ренди да участва в арестите. Той има доста лоша репутация, но ми е единствения син. Не мога да измисля нищо по-добро за него. Може би сте прав. Двамата можем да бъдем добър тим. Сигурен съм, че един ден и ти ще станеш шериф. Какво ще стане с Джим Мур? Той е доста стар вече. Трябва ми някой млад. Но няма да издигна някой, на когото нямам доверие. Разбираш ли? Да. Разбирам. Бих искал и аз да мога да стрелям така. Джими, видя ли това? Хайде да пием по една бира. Тони, дано имаш причини да не мъкнеш из тия хръсталаци. Казах ви. Видях. Точно тук бяха. Кълна се. Вчера след обяд тук имаше около 100 стръка. Високи към 8 фута. Може и да са се изпарили. Като че ли току-що са откъснати. Може да си ходиш, Том. И си затвори устата. Ще огледам наоколо.
Това познато ли ти е? Да, защо? Възможно ли затворниците да са работили тук? Възможно. Тогава защо ние не знаем нищо за това? Може би шерифът не иска да споделя всичко с теб. Чарли, нещо не разбирам. Как е възможно тая трева да изчезне? Кой го е грижа? Може би той се сдружил с духове. Чарли, казва ли си на някой, че ще бъдем тук? Майче казах вчера в бара. Ренди беше ли там? Мисля да. Чарли, слушай, ще ти кажа нещо, което наистина ще те разтревожи. ФБР-то идва в града. За какво? Не знам. Лестър каза, че ще ни разпитват. Наистина ли? Да не направиш някоя глупост. Сериозно говоря. Ще взема 2. Една за теб, една за мен. Давам $2. 2? Какво имаш? Питам те за картите, мисис Тагърт. Виж, биете. Как го направи? Не почиваш ли днес? Да, но си забравих нещо. Да не си го загубил. Сега да видим как да си върна парите. Том, събуди се. Какво искаш? Говори по-тихо. Да не сте си играли на фермери тая сутрин. Ще ти кажа. Вчера сутринта ни закараха на полето. Набрахте ли трева? Изкривиха ни гърбовете, напълнихме 2 камиона. Прибрахте ли ги в склада? Въобще и не знам къде е. Веднага ни върнаха в килиите. А шерифът Бартън с вас ли беше? Не ме издавай, моля те. Добре. Връщай се в леглото си. Little Johnny's mama is giving him a bath. And she looked down there. Down your belly, huh? Johnny, what do you think? No damn nothing. I'm not going to... Hey, Clay! Здрасти, Клей. Добро утро, Уейв. Не изглеждаш добре. Не се и чувствам добре. Видя ли се днес ти от ФБР? Да, говорихме 15 минути. Страхотно разследване, а? Шерифът ще каже ли нещо по въпроса? Не изглежда да е загрижен. Няма ли да му кажеш? Чух, че ще имаш среща след обяд. Помни какво ти казах. Клей, тук справедливостта и спокойствието не се зачитат. Но не съм нито глух, нито сляп. Ако искаш да си поговорим, просто ми се обади.
Благодаря ти, Пол. Ще се видим до вечера. Нервен ли си? Трябва ли? Зависи какво има да им кажеш. Ти какво им каза, Чарли? Абсолютно нищо. Слушай, Клей, и ти си вътре като всички нас. Какво съм вътре? По дяволите, знаеш за какво говоря. Мъкни, Чарли. Всеки от нас трябва да си изпее песента. Шерифът каза, че ако сме умни, никой няма да пострада. Добре де, но нали и без това няма какво да крием? Заместник шериф Клей Нелсън. Да, сър. Аз съм специален агент Дан. Това е Терел, а това Донали. Седнете. Ако вземем 3 билета, той ще ги даде на друг. Опитваме се да си намерим билети за мача. Ти харесваш ли бейсбол? Не съвсем. Провеждаме разследване в отдела на шерифа. Имаш ли нещо да ни кажеш? Само каквото знаеш, разбира се. Чакай малко. Има и 4-ти билет, но е доста скъп. Вземай го. Вземам ги. Например, чувал ли сте шерифа да изтезава затворниците? Рек, радвам се, че дойде. Това е заместник шериф Нелсън. Да, познаваме се. Ей, Клей. Имаш ли нещо да ни кажеш? Не. Нямам. Сигурен ли си? Да. Сигурен съм. В такъв случай си свободен. Ще поддържаме връзка. Искам да ми обясните нещо. Така ли? От доста време си затварям очите и се преструвам, че нищо не се случва. Какво си казал на ФБР? Нищо, абсолютно нищо. Вижте, аз ви защитавах. И сега ще ми кажете, къде са доказателствата от склада? Струваха над $25 000, сега той е празен. За тях съм рискувал живота си. Доста хора имаха достъп до това място, затова трябваше да ги преместя. Включително и няколко камиона с марихуана. И тях ли прибрахте? Точно така. Преди време щях да ви повярвам, но не и сега, Джеси. Седиш близо до огъня, заместник шерифе. Може да управляваш града като твоя собственост, но аз няма да участвам в това. Какво ще прави сега? Вече съм патрул в Рок-Уотър. Как е там? Не е лошо, приятни хора, но ми липсва дума. Доста време си мислих, че съм направил грешка, като напуснах.
И тук си имахме достатъчно престъпления. Как си го обясняваш? Първо, шерифа беше прекалено зает с 91-а магистрала и нямаше време да прилага закона, където бе наистина нужен. Започвах да се чувствам гузен. Все едно бях избягал от моите хора. Често си мислех и за Лора. Не си молил Джеси да те върне на работа, така ли? Не бях готов за това. Какво стана? Около година след като напуснах Бъртолчет, на майка ми почина и се върна в града за погребението. Радвах се, че съм отново вкъщи, при близките си. Но не очаквах да видя Джеси. Престъпленията се бяха увеличили. За пръв път виждах Джеси разтревожен. След доста заобиколки си дойдохме на думата. Каза ми, че съм бил страхотен шериф и че искал да се върна. Щял да ме приеме отново, но аз не можех да се ровя в миналото. Не се разбирахме за доста неща. Аз съм объркан. Не помниш ли? Не само аз искам да се върнеш. И кмета го иска. И хората питат за теб. Наистина. Не. Клей. Не им обръщай гръб. Ако реша да се върна, не казвам, че ще го направя. Но не искам да имам нищо общо с Лестър, Тери, Снайдер, Ренди или който и да е. Както искаш. Ще ти поверявам само специални разследвания. Договорихме ли се? Ще помисля. Оставих го да се поизпоти няколко дни. После му се обадих и казах да. Напуснах работата си в Рок Уотър. Намерих си ефтина квартира в покрайнините на града и след седмица вече бях на работа. Клей? Хубаво е, че се върна. Хубаво е да се върне човек. Всичко наред ли е? Да, горе-долу. Защо не дойдеш някой ден вкъщи? В неделя? Ще гледаме матча. Хелен все пита за теб. Неделя? Не мога в неделя. Имам други планове. Някой друг път. Да, друг път. Чувствах се неловко, но не можех да се преструвам, че всичко е както преди между мен и мистер Лорен. Трябваше да се концентрирам върху работата си. Първият ми случай беше да докладвам серия от кражби с взлом, които бяха докладвани от къщата край езерото. Изненада.
Долу компютрите са заети. Ще чакаме. Ако имаш някакъв кочан, написи ми един чек. Я го виж ти. Виж, какво искаш, заместник шерифе? Нищо, просто се чудя. Каква хубава връзка имаш, Чарли. Хубаво е тука. Мястото си има чар. Ей, Джонсън, запиши го вместо мен. Обвинен е в няколко кражби с взлом. Няма килии, Клей, всичко е пълно. Но той не е затворник, той е рецидивист. Съжалявам, Клей. Ако има нещо свободно след час, ще го сложим. Не мога да повярвам. Няма проблем, аз ще отида на кино. Може да го предадеш на Ренди, той е дежурен тая вечер. Къде е шерифа? Отиде някъде. Сядай тука. Забавлявай се. Шерифе, трябва да говоря с теб. Какво чувам? Пак си хвана оня, Коновей. Шерифе, наистина трябва да говоря с вас. Добре да, ето ме. Какъв е този цирк в участъка? Дори не мога да регистрирам арестанта си. Не се тревожи, аз ще се погрижа. Но той е мой затворник. Твой ли? Аз още съм шефа тук и казах, че аз ще се погрижа. По-добре тръгвай. Хайде, тръгвай. Put a rein on yourself, young man. Следващите няколко месеца нещата станаха все по-зле. Чувствах се изоставена. Като капак на всичко разбрах, че Ора се е преместила при Ренди Бартън. Така иначе не можех да спя, затова взех нощните дежурства. До всички патрули. Разбита е аптеката на Блайтън. Тук е патрул 504. Тръгвам. Чух изстрели. Има ли пострадали? Не знам. Сега пристигам. Има ли ранени? Не. Какво става? Дойдох, като чух алармата. Видях двама да излизат отвътре. Сигурно са откраднали и медикаменти. Носеха торба. Извикахме след тях, а те почнаха да стрелят. Видяхте ли лицата им? Не, синко. Как бихме могли в тая лудница? Стреляхме по тях и ги следвахме, но беше много тъмно и не можахме да ги видим в тъмнината. Може би по-късно ще ги хванем. Това е добра идея. Ще се обадя на мистер Блейк да знае нещата. Е? Какво мислиш? Мисля, че ни излъгаха. Как така? Всички, които казват, че Ренди не е замесен в кражбата, звучат смешно. Второ, виж това. Казаха, че било тъмно. Тъмно е, но само ако си с затворени очи. Не трябва да съм изненадан, но все пак се надявам да грешиш. Няма начин. Този път го хванах. Какво е това? Доклада за вчерашния обир.
Ще го погледна после. Сега го виж, Джим. Да не би да е заради момичето. Не е. Просто си върша добре работата. Бях там до сутринта. Виж, Клей, дори да си прав. Не можем да обвиним двама полицаи. Нямаш доказателства. Разбира се, че имам. Джими. Единият отваря вратата, взимат лекарствата, връщат се, пускат алармът. Ехей, забрави. Шерифът ще се погрижи. Какво ти става, Джим? Да не би да се страхува за работата си или просто те е страх? Ще се опитам да забравя, че си казал това. А сега се измитай от кабинета ми. Засрами се. Лора? Лора, пусни ме. Махай се, не искам да говоря с теб. Хайде, Лора, трябва да говорим, важно е. Какво искаш? Изглеждаш ужасно. Остави ме. Лора, престани. Изслушай ме. Знам, че вече не те грижа за мен, но аз все още те обичам. Но ако останеш при Ренди, ще се случи нещо ужасно. Прав си. Той е луд. Ренди не си губи времето. Сигурно има и друго, освен марихуаната. По-добре тръгвай. Може да се върне всеки момент. Наркотици, крадени, видеокастофони. Сигурен съм, че Джеси е в центъра на всичко това. Не искам да... Ти си знаела, Лора. Защо продължаваш да живееш с него? Не знам. Джеси реши, че може да му повлияе добре, а майка ми прави всичко, което Джеси пожелае. Тя ме убеди да се пренеса при него. Все пак той е син на шерифа. Какво мисли майка ти за мен? Казва, че създаваш само неприятности и че трябва да се пази от теб. Значи майка ти мисли, че е по-добре да живееш с престъпник, отколкото с мен? Не е само заради нея. Като че ли и аз го исках. Мислех, че Ренди е готин. Излиза, че съм грешила. Всичко обърках. Да, права си. Но всичко ще се оправи, защото ще дойде с мен. Но сега ли? Докато всичко приключиш, ще останеш при мен. Съжалявам. Нелсън, обади се. Казвай. Избягал затворник. Дойл Конуей. Какво? Пак ли? Под дяволите. Къде? Забелязали си го по-надолу по реката, в някаква къща. Тръгвам. Спри! Conway! Конуей!
Пак ли ти избяга, Конуей? Майче, не си толкова голям детектив, колкото мислиш. Какво искаш? Просто си дръж устата затворена за кражбата в аптеката вчера. Тери, това, което Тери иска да каже, е, че ние нямаме нищо общо с кражбата. Така ли? Точно така. Върни ми пистолета. Дай му го, Тери. Пусни го. Да върви. Той няма къде да избяга. Знаеш останалото. Фостър ми се обади и ми каза, че си искал да говори с мен. Разбрах, че си говорил с някой от хората, тероризирани на магистралата, и че искаш да пишеш статия за това. Не знаех дали мога да ти вярвам. Радвам се, че ми се довери. Защо Джеси искаше да се върнеш на работа? Джеси се нуждаеше от мен. По много причини. Добър съм за избирателите му, а и Джеси наистина ме харесва. Не се ли страхуваше, че ти може да го предадеш? Той не се страхува от нищо. А може би никой не е мислил, че някой може да го предаде. Знаеш ли? Получи се страхотна история. Да. Надявам се да съм тук, когато свърши тя. Тия хора не се шегуват. Не ме е страх. Но мен ме е страх. Заето ли е? Не, шерифе. Изглежда зле, тежка нощ, а? Не, добре съм. Добро утро, шерифе, както винаги ли? Ти си сладка, както винаги. Нали знаете правилата? Никакви флиртове през работно време. Добре, дай ми една бира. Добре е, че се върна. Благодаря. Радвам се, че мислите така. Разбрах, че момичето на Тагърт живее при теб. Да, тя има доста проблеми с Ренди. Синът ми страда, но може би така е най-добре. За момичето. Да, така е. Писна ми от Ренди. Направих всичко възможно за него. Но той проваля всичко. Исках да стане като теб, добро момче. Може би съм се престарал. Трябва да тръгвам, шерифе. За къде бързаш? На работа си. Точно така, момчето ми. Винаги работата пред всичко. Много скоро ще трябва да обсъдим бъдещето ти в този град. Ако има такова. Добро утро, Чарли. Този път наистина не успя. За какво говориш? Това. Не знам нищо за това, Чарли. Анонимен източник от участъка съобщи, че там има корупция.
Да не искаш да кажеш, че ти не си анонимния източник, а? Да не си луд, разбира се, че не. Ти си лъжец. По-добре си върви, Чарли. Престанете! Какво става тук? Той просто се отби да ми даде сутрешния вестник. Да, точно си тръгвах. Съветвам ти да направиш същото. Анонимен източник. Сега всички ще си мислят, че това си ти, Клей. Хайде. Ще отидем на крайбрежието. Мамо, не се тревожи повече. Ще ти се обадя, като пристигнем. Чао, мамо. Да. Кой е? Кой се обажда? Кой беше? Какво искат? Някой ме предупреждава да напусна града, което и ще направим. Клей? Клей, страх ме е. Спокойно, всичко ще се оправи. Не се обаждай. Кой е по дяволите? О, ти ли? Еван наистина ме натопи страхотно. Не ми е написал името, но... Не мога да чакам, вече си имам неприятности. Да, но... Добре, ще се видим в 9. Какво искаше той? Искаше да се срещна с едни хора. И ти се съгласи? Лора, нямам друг избор. Това е моя роден град. Не мога да избягам, когато мога да оправя нещата. Какво ще стане с нас? Няма да те оставя тук. Ще дойде с мен. И когато свършим разговора, ще се махнем. Искам това да свърши. Ще свърши. Кълна се. Кълна се. Обичам те. Закъсня. Избрах по-дългия път, за да ме проследят. Мога ли да ви вярвам? Мисля, че нямаш друг избор. Чакай тук. Готови са да те приемат. Пази, Лора. Успех! Клей Нелсън? Да. Дейвид Макендър, адвокат. Занимавал съм се с такива проблеми и друг път. Имам задача да изчистя града. Да, но без него. Познавате ли агент Стивънс? Да, той е пръв приятел с шерифа. Няма да кажа нито дума повече. Клей, мога да ти обясня. Прав си, наистина се въртях около Джеси. Но исках да не надуши нищо, за да го спипам със сигурност. А каква беше она работа с разпитите? Искахме да проверим кой беше готов да ни съдейства. Ако се проваляхме, Джеси щеше да се успокои
и да се отпусне. Доволен ли си? Мисля да. С нас ли си или не? С вас съм. Седни. Имаме доста работа. Имаш право да пазиш тишина. Всичко, което кажеш, може да се използва срещу теб в съда. Може да си немеш адвокат. Може да продължи до късно. Клей каза да те закарам вкъщи. Човекът каза, че се чувства все едно се дави. Добър метод, бърз и няма следи. Залагам се, че е така. Присъствахте ли на изтезанието на арестанта? Да, сър. Участвахте ли? Не, сър. Но донесох кърпата и водата, както ми нареди шерифа. Лестър Мичел участва ли в мъченията? Да, сър. Кой още? Ами Джим Уорън? Той участва ли? Да, сър. Това е само началото. Ще отнеме може би година. Знам. Ще получиш призовка, когато започне следствието. Не мога да ти обещая нищо в замяна. Аз и не искам нищо. Не ми е приятно хората да мислят, че аз съм един от тях. Ако съдът реши, че съм виновен, ще изтърпя своето наказание. Ще ми направиш ли една услуга? Каква? Бихте ли се отнесли по-благосклонно с господин Уорън? Той се опита да си върши работата, но изглежда, че е по-добре да се движи с Джеси, отколкото срещу него. Той никога не е крал пари, никога не се е занимавал с наркотици. Това ще го реши съдът. Мистер Уорън? Моля ви, отворете. Какво искаш? Мистер Уорън, съжалявам. Не исках да ви засегна. Върви си. Мистер Уорън, прощете. Аз говорих с оня репортер. Знам. Ще има голямо разследване. Доста хора ще влязат в затвора. Не. Шерифът ще се погрижи за нас. Не сме направили нищо наредно. Всичко свърши, господин Уорън. Не виждате ли, че прекалено дълго се застъпвахте за този мръсник? Махай се от тук. Не, почакайте, аз ви обичах. Какво става тук? Той се опитва да ни вкара в затвора. Не е вярно, аз ви обичам. Толкова много, мистер Уорън. Махай се от къщата ми. Върви си по-добре. И не се връщай повече.
Доста хора ми се сърдиха заради това, което направих. Делото продължи повече от година. Лестър Мичъл бе осъден на 4 години затвор заради мъченията. Ренди Бартън отнесе 3 години за обира на аптеката. За участие в мъченията, мистер Уорън бе осъден на 2 години. Мистер Уорън? Добре съм. Шериф Бартън бе осъден по ред обвинения. Осъдиха го на 10 години федерален затвор. Клей, наистина се гордея с теб. Благодаря ти, Поли. Аз и Лора се оженихме. Аз бях първият, когото новият шериф назначи в управлението на града.